Казвам се Иван от София, това е Арек. Причината беше неговите зъбки, имаше няколко болни зъба и трябваше да намерим доктор, който да се погрижи за тях. Спряхме се на доктор Стоименова и сме изключително доволни. Тя изключително професионално и приятелски се отнесе към него и към нас. Наложи се да се спреме на тая процедура, тъй като Алек имаше притеснение, не стоеше спокойно на зъболекарския стол. Беше така рисковано да се работи по този начин и за него, и за доктор Стоименова. И тя предложи този вариант, за да може в рамките на едно посещение да бъдат излекувани всички зъби. Кажи, какво ти дадаха да изпиеш едно? Едно сиропче. Сиропче? И ти го изпи, какво става? Задките оправени.